плешивата траба, черната сажда, печка, въглен, камина, калорифер, дед зепти се катърмък, мисля, че сетихте коя е. Просто моната стои там при кокошките, стои си във фермата, играе си морски шах там с бълхите. Повече не се показва в телевизията, защото заради спрях да си плащам кабелната. Тъй, че както ти казах, да спиш при кокошките, разпиш се на некролога на младия север и моната заради мен просто инсталира дича марва в хранопровода и им играе.